към Харман Ли. Оттам също вчера имаше много тревожни новини. Пожар изпепели къщи във Вилна зона, беше близо до блокове, беше близо до бензиностанции. Да видим дали е спокойна ситуацията в момента и какви в крайна сметка са щетите. Към Димитър Иванов. Митко, здравей. Добро утро. Какво се случва? Изгасихте ли пожарите или има нови? Добро утро. Действително беше много критична ситуацията тук край Харман Ли. Пожарът тръгна близо до индустриална зона, от голям паркинг, премина през Борова гора, през Вилната зона. Има и доста щети. Митко Чакалов, директора на областната противопожарна служба. Всичко започна вчера следобед. Беше много критично в района на бензиностанцията. Беше овладяно, но после стана страшно. Буквално тази сутрин изглежда спокойно. Каква е ситуацията? Пожарът към момента е локализиран. Цялата площ е около 1000 декара, като е засегнал 10 вили, частично засегнал 6 халета и е унищожена една кошара с овце, плюс около 150 декара боров масив е унищожен. Късно с нощи основното, където се намираме, беше съсредоточена работата, за да не се допусне огън в другата част на вилната зона, където има страшно много хора, които живеят постоянно. Хеликоптер също се включи. Да, имаше опасност огън да премине от другия край на пътя и да засегне голямата вилна зона зад нас. Двама ваши колеги пострадаха вчера в този пожар. Буквално за секунди пламъците успяха да минат през тях. Добре ли са те? Разбрахме, че веднага са се включили отново в работа. Да, добре са. Леко са обгорени по лицата, но към момента са добре и няма опасност за здравето им. Можем ли да кажем, че към тази сутрин няма опасност вече за хората, за тяхното имущество, специално на този пожар тук? Да, локализиране, но продължаваме. Колегите го охраняват с 5 автомобила и ако възникне някакво частично огнище, да го ликвидират. Има обаче друго огнище на територията на Хасковска област, в района на селата Кривополе, Малък извор. Там каква е ситуацията? Там снощи е възникнал пожар в смесена гора, който към момента не е овладян. Тоест продължава да се развива. Има ли опасност да стигне до самите села? Към момента няма, далеч от населените места. Добре, много ви благодаря. Кмета на Харман Ли, госпожа Мария Киркова, също беше тук снощи до късно. Госпожа Киркова, да обобщим щетите от този пожар. Вилите изгоряха. Има ли такива, в които хората живеят постоянно? Добро утро. Около 10 вили са засегнати. Слава Богу, няма пострадали хора. Има засегната кошара, животни. Огромен беше пожара. Лошото, което се случи, то няма как да е добро за един пожар, че е в голяма близост до града. Всъщност, една от най-големите щети са 200 овце, които изгоряха на човек, който ги отглежда в тази вилна зона. Има ли шанс той да получи някаква помощ? Ще направим всичко възможно. Просто към момента конкретика не мога никаква да дам. Тепърва предстои да бъдат описани щетите. Благодаря ви много. Ние снощи успяхме да се срещнем с този човек, който все още не вярваше какво точно му се е случило. Чуйте малкото думи, които успя да сподели. 200 овце. И към си им се ягнат. И доколкото разбрах, там си живееш на място, да, или? Да, бе, вили, имам две вили, там всичко изгоря. Всичко. Това е в момента, в който ти си сигнал до там. Аз отидах, отворях вратата и тук чакам да излезнат, ама не излезат. Де, всичкото изгоря. Две вили имам там, всичко изгоря. Кошари. Всичко, което имаш всъщност, отиде. Отиде, да.